Започваме нашето пътешествие от паркинга на манастира Кремиковци. Това е интересен манастир. Та има малка църква от 14 век. Вода имаш ли, бе? В мехчето? Прекрасно временце. Very nice weather. Това видя ли ги двата мъжове две? Те са почти един същи, бе. Продължаваме по пътя към хижа Стрелец. Приятно, сухо. Стръмничко е. Чакълесто. Но е много добре. Прекрасно. Пътя към хижа Стрелец продължава. Вече сме на около 2 км от хижата. По пътя наскоро е насипан чакъл, явно за да запълни дупките и да спомогне придвижването през зимата. Предния път, когато идвахме, чакъл нямаше. Имаше огромни кални локви. Сега нещата са коренно различни. Имаше тук-таме туристи, но като цяло няма хора. Може би се намираме вече на около 1000 метра или 900. Хижа Стрелец. Колко метра, бе? 1000 ли? Да, 1000 метра. От тук се вижда Витоша, прекрасна гледка към Витоша имаме. И хапващи туристи, които са се качили с джипове. Но и това е нещо, поне са се качили към село Ябланица. Ето, гледката. О, very nice! Ти с човека, бе? Само кажи! Да не тръгна по средата между двата пътя. Ще трябва да слезем някъде, просто. Това са бързи и яростни тук, брат. Доста е стръмно. Бате, Ники прави маршрути. Прави. Тук е човешки крак не стъпва с изключение на пътя. По тези склонове. Така като се заразелени край. Това тук е отстъпчено до маркиране, брат. Няма никой, бе. Това е камък. Да, тук е много красиво. Леко да ни махнем надолу. Там вие сте край колко.
Ей, сравно. Да. Тъпи е под това. Някаква къщичка, може би ловджийска или говедарска. Добре, има две дъски, някой да спи и гледка, ма тук вътре е зала. Ходим! И намираме конете. Приближаваме се към връх Капия, който е края на нашата цел днеска. Или може би е края, не знам. Ще видим. То ще се проличи. Ето, да речем, че това е връх Капия. Отиваме всъщност към връх Капия, защото това не е точно връх Капия, ами е съседния връх. Тук даже и пътека има. Уху! Намираме се до някаква стара къща, в някаква махала. Може да изкочи куче, вълк, но като гледам, по-скоро може да ни падне на главите. Няма да влизаме за целта. Къде пее това пиленце, бе? Ето го. Сивичко пиленце пее на върха.
Брато, май пукнах гума. О, брато, изтика бе! До джипа. Малко след джипа. Идвам. Мънчо, ще ти се пробва. Дай.